Условията за игра бяха ужасни. Днес тук е далеч по-топло, поне 3-4 градуса. Температурата повече, макар да става дума за 19:30 вечерта. През първото полувреме домакините от Левски изцяло в синьо ще нападат наляво на вашите екрани. Първа атака на Левски. Христо Йовов получава топката от Георги Христов. Великолепно се измъква Йовов. Той е сам срещу вратара и това ще бъде 1-0 за Левски. Какво начало за сините в 21-та секунда? Най-бързия гол от началото на сезона. Блестяща индивидуална изява на Христо Йолов, който само преди 3 дни получи много обиди и усвиркване от публиката на Левски заради пропуските си. След това отбеляза един уникален гол, с който Левски поведе в резултата срещу Черноморец. Ето какво може бижутера, ако някой не е наясно. Блестящо изпълнение на Христо Йолов. Премина цялата защита и от малък ъгъл с левия крак прави резултата 1-0 за сините. 21-та секунда. Със сигурност статистиците ще потвърдят това, но като че ни от началото поне на пролетния полусезон, това е най-бързия гол. Летящ старт за отбора на Левски. Изключително изпълнение на Христо Йолов. Но разбира се, тук вина носи и защита. Дакоща. Удар на Дакоща и града! След това Христо Йолов. Футболист в състава на Аян Садъков. Опитаха да направят малко латиноамериканска атмосфера почитателите на Левски. Може би около 4000 зрители присъстват на тази среща, въпреки късния час, въпреки общо взето студентно, къде по-лесно. Разбира се, като казвам къде по-лесно, ми се струва, че такъв матч почти нямаше, с изключение на двубоя за купата срещу Вихрен.